really, nigga? Просто хора са малчи и днес ще правя тостери за мене и за MR3, защото направихме в неговият канал хора клип, в който се опитахме да не се смеем или така казвам направихме тайното лъв челендж и аз загубих, както може би вече сте разбрали. И затова трябваше да направя тостери, който загуби, нали, трябва да направя тостери. И днес ще правим много яки тостери. Канал на MR3 долу ще го има в описанието и може да видите там неговият канал. И може да видите клипа ни. И ще да след като почнем. И хора, тук сме, сега ще правим много як тостер. Взимаме това, ей това. И това го чупиме и така по-точно, по-добре става. Така. И ей така. Оп! Айде! Така. Сега това го махаме, после ще го направим. И бъркаме яйцата. Сега, хора, идваме. И сега хора малко мажеме това. Така. Стига ли толкова? Още малко. Стига! Ей така. Стига, бе! И върху тях слагаме наденица. И сега хора слагаме яйцата от тях. Така. Топи си. Тая заслужа яйцата, брат. Не, аз правя тостите, брат. Сега, и така, почваме. Ох, моя тостер. Така. Сега, аре, бързо сложи филите. И сега слагаме филите отгоре да залепнат. Така. Чай, така. Така. И затваряме тостера. Чува се якия звук на това яйцето. Сега ще обърнем тостера. Така. Оп. Сега. Тук малко е залепнало. Добре, супер. Спокойно, бе. Е така. Оп. Тостерчето. Оба. Така. Да го обърнем. Хора, Чакахме много, не знам. И тя парченца да ги сложим. трябваше още малко по-тънко да бъде, брат. Добре. Абе, спокойно, аз съм про. Ти кой знае? Това е худна ме, къде си? Добре, извиня. Отдолу има наденица! Къде има наденица? Тук, дай го, сега. Къде видя наденица? Виж, дай ми това, бе! Чакай, ще я взимам спокойно. Коля, много сме прота, как се. Най-якият то се. Много съм добър хора, както виждате. Добре, сега кой ще слагаме? Аз сега отгоре сега ще слагаме. Кисели краставички, кашкавал, кашкавал да слагаме. Не е кашкавал. Кашкавал? Не. Какво? Другито. Кашкавал най-накрая. Добре, това. Взимам това първо маслинките. Тук няколко маслинки имаме. Така. Да ги сложим, да ги наредим. Такъв тостер просто няма да видите никъде. Само тук при нас има. Така че искам да дадете един лайк на клипчето. Хора, може между другото да отидете в канала на MR3 и да видите. Направихме трайното лав челенджа и затова правя тостера. Така че може да изгледате първо клипа и после да се върнете тук. Сега, да взема още маслини. Тук две са останали. Да ги сложим и тях и така малко. Като да е симетрично, аз обичам да е симетрично. Така. Оп. Опа, бива. Добре, сега да ги взем и тях. MR3 да сложим по-малко, този не обичам много. Окей, найс. Служи сега... Сега кашкала слагаме. Много кашкал съм нарязал, няма нищо. Ох, по-кашкалалче тук. Кашкалалче тук. Кашкалалче ето тук. Така. И тук. Сега бива ли? Служи още има. Ама оснах, айде ние ще хапнем. Ето тук е така. Маслината пада! Айде да падаш. Ето тук ще набута. Айде. Сега е готово. Ето така малко. Сега малко кашкавала да загреди малко запад. Не, мани с ръката. Много малко. Опа! Виж сега, как меки ще остане добре, кашкавала. сега слагаме филийката. Ето
Така. Горе. Малко изгледа гадно, обаче ще е много вкусно. Просто знам. Оф, емърти пак ще хапне. Ама аз, той си заслужава, сега аз загубих. Това да не е залепнало долу. Е така малко да го поразмърдаме. Тя обърни от това. Кой да обърнем? Е така. След това го обърни. За какво? Е така ще стане, бе. И хора, сега малко ще сложим така от маслото. Е така. Е толкова стига. Айде, сега затваряме пак. И след 3 секунди идваме. И хора, готово. Сега отваряме. Така. Малко изгледа гадно, но не. Не мисля, че е гадно, брат. Оф, кашка. Ох, брат. О, но брат, това се разцепи. Чай. И хора, сега режиме. Така. То без стои се разцепи от средата и затова го режиме. Така. И да видите как изгледа отвътре. Чайте, другата страна е по-добре. Той и тя се разпада малко. Ох, the best. И сега ще хапнеме. Хора, то ще изглежда бая добре, но... Да, изглежда друг път. Гола мач. Ама хубаво ще. Аре, яш сега. Коя ще аз ставам, брат? Брат, който искаш яш. Айде, тази ще ям. Еми, както казах, хора, надявам се клипа да ви е харесал. MR3 ще си хапне тук тостера. Ох, кашкава, брат. Ма... Да не те снимам тебе всяка теде, ще го вари. Чайте да си хапне, аз да го погря. Хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако искате още клипове такива подобни или клипове с MR3, моля дайте лайк на клипа. И... брат, светкавицата е слаба. Светкавицата... Батерията ти е слаба и свърши там, да. Наистина е много вкусен. Наистина е много вкусен. Как няма да бъде, аз го направих. Бах ти хайванина. Бах ти животното. О, но брат. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако искате още клипове с MR3, дайте лайк на клипа. Абонете се за канала ми. Ако все още не сте го направили, и се абонете за канала на MR3. И изгледайте неговият клип, в който направихме трайното Love Challenge. И да, ще съм следващият клип и чао! Smoke weed every day.